Два продукта за лице, които няма да спра да си купувам, освен ако не ги спрат от производство. Първият продукт е тази есенция с муцино тохлюв на Cosrx, която обожавам. Показвала съм ви я много пъти тук в профила ми и това не знам коя подред опаковка ми е. Този продукт хидратира много добре кожата, но причината да го обожавам е, че винаги когато имам някакви несъвършенства по кожата, било тип пъпчици от преди цикъл, просто някакво раздразнение, това е моето спасение. Този продукт абсолютно винаги успява да спаси кожата ми и да я направи много сияйна. Използвам продукта както във вечерната си рутина, така и в сутрешната си. Също много обичам да използвам този продукт и под грим. Много ми харесва как се получава гримът ми. Вторият продукт е крема Advanced Nail 92, отново на Cosrx, който много харесвам. Този продукт е една идея малко по-тежък от есенцията. Идва в разфасовка 100 грама. Количеството е значително много. Аз съм изхабила много голяма част от него. Харесва ми да използвам и двата продукта един след друг. Абсолютно винаги, когато пътувам, си ги взимам, защото знам, че с тези два продукта кожата ми ще бъде хидратирана. Абсолютно всички несъвършенства ще изчезнат и ще ми помогнат кожата ми да бъде в най-добрия възможен вид. Преди важни събития, това са продуктите, на които залагам. И ви препоръчвам да ги тествате с две ръце. Аз лично съм виждала много видеа в TikTok, където различни хора твърдят, че им се е образувало акне специално от тези два продукта. При мен такъв проблем нямах. Тези продукти не са запушвали порите ми и ми се отразяват много добре на кожата, така че със сигурност няма да спра да ги купувам. Можете да ги откриете в сайта на Bearcare, а с код Михаела получавате и допълнителна отстъпка.